Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Българското общество е подложено на изпитание. Дали както жабите сварявани постепенно в кипваща вода, дали българското общество може да понесе всичко. София посрещна еврокомисаря по правосъдие с два поредни скандала. Думата скандал вече девалвира, но те все пак тези два скандала са достатъчни, за да обърнат с хастара навън всяка нормална европейска държава. Май не и България. Първи скандал. В запис, излъчен от Валя Ахчиева, се чува как на шефско събиране в Института за спешна помощ Пирогов се казва: тези трябва да опитат болката. Въпросните тези хора са всички, които не искат случая със смъртта на 15-годишното момиче Данае да бъде погребан. Още повече, все повече се свива примката. Става въпрос и за съмнение за незаконна търговия с скъпо струващи лекарства, затова прокуратурата разследва, което не е голямо успокоение. Проблемът се задълбочи, защото шефът на Пирогов има явната политическа подкрепа на Пеевски и на Борисов, които сега трябва да обяснят и защо са отправени заплахи към активисти на фондация Даная, която утре виждате организира протести в София и в други градове на България и в чужбина под мотото «Вън мафията от здравеопазването, не чакайте вашето дете да бъде Даная». За тези шокиращи факти ще говорим с Кремена Кунева, председателка на фондация Даная. Добър вечер, госпожо Кунева. Добър вечер. Благодаря, че сте с нас. Вторият скандал, който е, може би, не така видим, но е също толкова силен, показва, че не са празни приказки, че имунната система на България е почти разградена до нула. Това са два факта от Емида. Помните ли онзи хубавец от Стара Загора, който беше нарязал с макетно ножче момичето Дебора и обръснал на сила нейната глава? След като нито един съдия в Стара Загора не искаше да гледа делото за насилие, районният съд в Пловдив върна на прокуратурата в Стара Загора обвинителния акт. С две думи, защото е некадърно написан. Дали е случайно това, че прокурорите в Стара Загора са допуснали процесуални нарушения и противоречия, както пишат съдиите? Може наистина да е некадърност, както казва Пловдивския съд, но има и друго обяснение, че въпросният обвиняем насилник е част от една престъпна мрежа, може би за трафик на момичета, може би за наркотици. Тази мрежа е проникнала в МВР и в Темида и това не е зрителна измама в български провинциален град. Ето го доказателството от европейската столица София. Шефката на районната прокуратура на София, Зартова, която миналото лято не подаде оставка заради убийствата в Лозен, сега се оттегли, но само от административния си пост, защото разкритията по убийството на нотариуса показват, че минимум тя е в семейна приятелка на съдружника на нотариуса. Но те пък, според нея, никога не били, според Зартова, обсъждали съдебни казуси. Фактите, които обаче станаха известни вчера и днес, говорят друго. Нотариусът е стигнал до там, че да шантажира грък съдружник в Икея и в София Ринг Мол. Впрочем, на тази снимка Зартова е в тога на стълбите на съдебната палата в София по време на протест, защита на кого? Разбира се, защита на големия борец за справедливост Гешев. Или както обобщават, вижте три коментара от Twitter. Първо, Дронец казва: ако случващото се в прокуратурата у нас се случваше във всяка нормална страна, държава щеше да гори. Оставки, гонения, частно правосъдие, натиск, убийства. Това е като книга от Напузо. Хората имат работа и не се интересуват. Никой не знае коя е съдия Цариградска. Жалко. И още един коментар на културиста. Проблемът на прокуратурата са кадрите от Симеоново. Проблемът на Нова и Стара България са кадрите от Симеоново. Симеоново генерира извратена приемственост на неграмотност в комбинация с послушание, умерта и безкруполност. Симеоново трябва да бъде подложено на мониторинг дали е висше учебно заведение. И последно Добри Караджов пише: покрай убийството на нотариуса разбрахме, че правосъдната система е тотално продънена.
покрай смъртта на Даная за здравната. Вече се чуде, има ли нещо, което да не е пропито от схеми и корупция, или е просто въпрос на време да умре следващия в Авгиевите обори. Какво показват случаите Пирогов и Нотариуса? Има ли опасност от смяната на правителството на 6 марта да върне властта на статуквото? Има ли прегрупиране на така наречените копейки, за да бъдат използвани част от избирателите им за нов политпроект? За всичко това ще говоря с Явор Божанков, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Вие идвате от комисията, която, да кажем, разследва ли Нотариуса или изслушва? Разследва факти и обстоятелствата около това влияние. Всъщност кръга въпроси, който трябва да засегне тази комисия, е далеч по-широк, защото нищо не започва и не свършва с Нотариуса. Случаите на 8-те джуджета на Нотариуса очевидно са свързани и това беше потвърдено от представителите на Антикорупционния фонд. Днес с Явор Божанков ще говорим след минути за това. Ще говорим с Божанков и за това, че Борисов не спира да недоволства от академик Денков, като днес стигна до нов връх. Той, Борисов, който не знае и не научи един чужд език, оспорва качествата на академик Денков да бъде външен министър. Въпреки че, както виждате, това са кадри от последния Европейски съвет, точно с Денков евролидерите говорят с видимо облекчение. Пеевски сякаш докаже, че са едно с Борисов, допълни днес, че Денков трябвало да се прибере в кабинета си, да се успокои и да напише домашното си. Домашно обаче би могло да бъде и това, защо Пеевски е нежелан в Турция, не говори турски, а иска да оглави партията на българските турци. От световните теми трябва да се отбележи това, че след като украинците, говорихме вчера на дълго и на широко, потопиха поредния руски военен кораб в Черно море, Путин отговори по вече обичайния си начин, като обстрелва украински граждански обекти, като това училище, например, западния град Лвив, бяха обстрелвани и Днипро и столицата Киев, където всички ракети обаче бяха свалени от противовъздушната отбрана. Това, което виждате, е кратерът, предизвикан от паднала руска ракета в околностите на Киев. Няколко часа по-късно Украина отговори на сутрешната руска атака и обстрелва приграничния руски град Белгород. Има разрушения, включително търговски център, 5 души. Дете са загинали, поне 18 са ранени. Да кажа, че в очакване на гласуването на пакета за украинска военна помощ от Камарата на представителите, сериозната опасност за националната сигурност на Съединените щати, както беше оповестено в Конгреса, е вероятно според няколко американски медии намерение на Русия да изведе ядрено оръжие в космоса, което е обичайният шантаж на Путин, изведен на космическа орбита. На 24 февруари се навършват 2 години от началото на престъплението, което започна руският диктатор срещу международния правов ред с нападението на Украина. Което, впрочем, това нападение Путин сам оправдава с подхода на Хитлер за Втората световна война. Това, което виждате, са снимки от международната изложба «Украина. Война и съпротива» на програмата Fulbright в Украина. Тази пътуваща изложба ще бъде представена в София, в галерия Средец, от 20 февруари до 1 март. За войната в Украина срещу цивилизования свят и какво е да преведеш след време убежище, Вера Мутафчиева на английски, и то с не какво да е, а ето с случая Джем, за това ще говоря с преводачката Анджела Родех. Две думи за времето сега, на фона на кадри на живо от Болцано, Италия, Алпите. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify, да кажа, че през нощта над Западна България ще бъде ясно, на места над източните райони ще вали слабо. Минималните температури ще бъдат необичайно високи, между минус 3 и 2 градуса. По-високи дори в източните райони, в София ще бъде само минус 3. Утре над Западна България ще бъде слънчево, над Източна България ще превали слаб дъжд. Максималните температури утре ще бъдат между 8 и 13, в София около 11 градуса.